Какво става, футболни? Дойде време да сложа началото на чисто новата рубрика в канала, която ще се казва The Game. Защо The Game? Защото всички ние обичаме играта. И реших да започна това нещо, за да мога да ви срещам все повече и повече с популярни личности, някои от тях футболни легенди, някои известни в други области, но пък обичащи футбола така както ние. В първи епизод ви срещам с един от най-големите футболисти, раждали се някога в България. Ще чуете малко повече за него след малко. Защо започвам The Game? В YouTube все повече и повече се натъквам на хора, които говорят за футбол, снимат предизвикателства, правят интервюта, без да имат футболна подготовка, без да имат журналистическа подготовка. В един момент се замислих защо да не го правя аз, при положение, че съм работил, тренирал съм дълго време. Така че мисля, че това ще бъде перфектният завършек на всичко това. Вярвам, че ще създадем един качествен продукт, който да ви радва. И ще си позволя да използвам една мисъл от любимата ми книга на Иво Иванов, Кривата на щастието. Там един от главните му герои казва: ако всеки на този свят един ден започне да се занимава с това, в което го бива, със сигурност света ще се превърне в едно по-добро място. Така че надявам се тази рубрика да превърне YouTube в едно по-добро място. Започваме! Дойде ред и да ви представя първия ни гост в The Game, на когото съм изключително признателен, че уважи поканата ми. Той е човек, който със сигурност ми върви на кадем. Не случайно го поканих първи, защото първата ми заявка в BTV, когато започнах стаж, беше именно на юбилея на Красимир Балъков. Футболист номер 1 на България за 1995 и 97, носител на Купата и Суперкупата на Португалия със Спортинг. Най-добър футболист в португалската Суперлига за 92, носител на Купата на Германия с Штутгарт. Вице-шампион в Бундеслигата, финалист за КНК. Футболист носил и капитанската лента на България дълго време и спомогнал за класирането на последния голям форум. Бал, ще задъхам, още малко продължавам. Плеймейкър от златното ни поколение, попаднал в идеалния отбор на световното първенство САЩ 9-4, една от най-големите футболни легенди на България. Той е самият Красимир Балъков. Добре дошъл и благодаря отново, че прие поканата ми. С най-голямо удоволствие. Как приемаш това, че ще се изправиш тук на терена срещу мен в рубриката The Game? Каза ми, че отдавна не си ритъл всъщност. Не. Ако съм честен, доста отдавна не съм ритъл, но пък често играя тенис, играя голф. Координативно съм още добре. Надявам се, това ми са детски вършиш, но в детските ми години, когато започнах да се занимавам с футбол така още от малък, преди даже да започна да уча, играех в училищата точно на такива стени и имахме най-различни игри, които може би някой от тях ще ги повториш днес. Аз съм сигурен, че ще ни възхитиш с това, което можеш. Набързо ти разяснявам кръговете, които ще са в днешното предаване, което ще снимаме с теб. Първият кръг в The Game е за Grey, където с теб ще играем две игри. Ще ти ги обясня, след малко ще ги обясня и на всички футболни, които гледат. Втория кръг се казва Матчът, където ще ти задам точно 11 въпроса, колкото са футболистите в един отбор. 11 въпроса от най-различни теми, които винаги съм искал да те попитам. И третия кръг е Дуспи. Бързи въпроси към тебе, където ще трябва да ми отговаряш без много да се замислиш. Така че започваме с правилата на кръг 1 за Грей и стартираме. В първата игра състезателите имат 10 опита да спрат и да контролират отскачаща топка от стена, която другият подава. Спиране носи 1 точка, а спиране и жонглиране 2 точки. Във втората игра след триходова комбинация състезателите трябва да прехвърлят стената и да отбележат в един от секторите. Централен носи 1 точка, а всички ъглови по 2 точки.
It was at this moment that he knew. He fucked up. След като ми показа как се прави в кръга за Грей от чисто новата поредица The Game на футболен мозък, време е да преминем към кръга матчът, където ще ти задам точно 11 въпроса, Краси, които винаги съм искал да ти задам. Започваме бързо, без да се бавим. Първият е: кога българският футбол ще тръгне нагоре? Когато политиката и Българския футболен съюз си подадат ръка за ръка, фанат се здраво и направят това, което много отдавна трябваше да се направи. Даде ли живота си на футбола Красимир Балъков или футболът му даде живот? И двете. Футболът ми даде живот и аз дадах живот на футбола. Как се зароди голямата любов към другата ти любима игра, голфа, и как я доразви с времето? От проблемите във футбола трябваше да намеря отдушник и голфа беше един отдушник, великолепен. Излизаш на природа, играеш голф 3-4 часа и на другия ден си готов отново да се хвърлиш на 100% във футболния бизнес. Четвъртият ми въпрос е: кое е най-трудното за една голяма футболна суперзвезда, каквато беше и продължаваш да бъдеш? Къде можеше да се подхлъзнеш през годините? Кое е най-трудното? Най-трудното е да устояваш на модерното време с новите технологии и социални мрежи, в които какво ли не се изписва и позитивно, и негативно. И просто да бъдеш над тези неща и да ни обръщаш внимание. Можеш ли някъде в твоята кариера да направиш грешна стъпка? Да се спънеш и да не стигнеш до това ниво, което в крайна сметка стигна и зарадва толкова много българи си играти? Аз при всички положения съм се спъвал. Падал съм, ставал съм, продължавал съм напреде. За да стигна до там, където съм стигнал, няма начин само да вървиш по мед и масло.
Така че много неща се случва по време на моята кариера, но като цяло съм изключително доволен от това, което постигнах. Често си говорим за САЩ 94 с усмивка, често ти задават въпроси за това велико американско лято. Как си спомняш ти за световното първенство 94-та, но честно ми отговори, след като толкова се говори за него, избледнява ли спомена, идва ли ти някакъв път в повече да говориш за САЩ 94 и мисля, че веднъж ми беше споменал, че го чувстваш сякаш е било в друг живот. Не, не ми... Първо не избледнява и няма как да избледне на фона на българския футбол, който в момента имаме. Става все по-ярко и ярко това, което постигнахме 94-та година. И това е хубаво, защото трябва да имаш примери в живота, за да можеш да постигнеш нещо, а ние сме един от тези примери. Разбира се, във времето има много неща, които се преувеличават, има неща, които така излизат нови, които са се случвали през 94-та година. Но като цяло това е един невероятен спомен за всички, които изживяха този момент, не само за нас като футболисти, а и за целия български народ. И това трябва да остане в историята на българския футбол като нещо позитивно. Аз също до ден днешен продължавам да гледам кадрите от тогава. Хора като мен, честно казано, със сигурност съжаляват, че не са били живи да видят това, което се е случило през 94-та. Има обаче една случка, която си ми разказвал лично на мен за полувремето на матча с Германия и скандалът ти с Христо Стоичков. Със сигурност има хора, които канала ми не знаят за тази случка. Какво стана тогава и как въобще се завърнахте да излезете срещу този футболен гигант и да го победите през второто полувреме? Само с голям заряд, с голямо желание за победа. Именно поради тази причина стана и този инцидент, който се случи на полувремето. Христо искаше на всяка цена да продължим напред, както и аз исках. И тая ситуация, която той ми подаде, не знам в коя първото по време ми подаде една топ, която аз имам възможност да отбележа гол. За съжаление ударих така, че ударих страничната града. И той беше ядосан, че не съм вкарал, аз бях ядосан, че не съм вкарал. И неговия сприхав характер, го знаете, няма смисъл да ви го повтарям. И така в продължение на 45 минути ни си просто съсипиха такива бисери. Разменяхте си любезности. Любезно си разменяхме по време на 45-минутното първо полувреме. И като вляваме в съблекалната, тая любезност стана малко по-яростна, тъй да кажа. Но добре, че има звънец, тогава имаше звънци като от тези, които имахме едно време в училищата. Нали? И докато ни се оправим и се разберем, съдията вече беше дал знак с този звънец да излизаме за второто по време. А това пред съотборниците ли ви се случваше или? Ами, защото също се разказва се, че ви отделил отделно от другите, казал ви оправите се да, тук. Да, имаше такъв момент, имаше там малка отделна стаечка, тя беше също отворена. Нали, господин Пенев се опита да ни отдели, колко успя, колко не успя. Накрая трябваше да излезем всички. Доколкото разбрах, аз по-късно го разбрах, че той вече е подготвил смени за нас, двамата, да ни смени. Тоест да жертва две от най-големите си звезди. Да, да ни смени. Така в неговата книга, доколкото успях да прочета, имаше такъв вариант. Смяна на мене и на Ицо. Но в последния момент, като е видял, че се оправят нещата, е казал, остави ги. И добре, че ни остави. Де. Ти много добре си спомняш кой беше първият човек, когато Христо Стоичков отбеляза този знаменит гол от пряк свободен удар, който отиде при него и това си ти. Въпреки всичко, което става на полувремето, ти беше първият, който отиде да го прегръща. Ми хубаво е да го покажете той нещо, за да могат хората да разберат, че това всичкото е в името само на успех, а не в името на някакви индивидуални такива, да се докаже някой от нас двамата, че както в публично пространство много често го споменават. И някакво се доказва, Мицо е най-големият български футболист, който е имал за мен да имала България за сега. С най-големите титли, играл е в Барселона и така нататък, аз някакво изобщо да се доказвам с него. Аз съм радостен, че играх с него и имах възможността да му подам за някои от неговите голови, които го доведаха до гол майстор на световното първенство. Кога Красимир Балъков се почувства на върха на играта? Имаше ли такъв момент в САЩ 94-та, по време на периода в Португалия или пък в Германия?
Значи, кариерата на един футболист мина в различни етапи, се свежда до най-вече до успехите. Когато бях в България първите 8 години, благодарение на много добри специалисти, като Васил Матев, Жоро Василев, Харалампиев, Шатров, това са хора, които са ме създали като футболист. След това имах удоволствието да премина в Спортинг Лисабон, където Португалия е една близка държава до нас като менталитет. И там срещнах бразилския футбол, португалския футбол, бразилските треньори, португалските треньори, които ме досъвършенстваха и ми даваха още по-голяма мотивация да работя за себе си, да работя за отбора, в който играя. И разбира се, благодарение на Господ, след Португалия преминах в Германия. Там вече е локомотива на Европа. С всичките му позитиви и някои негативи, които има, но това е държавата, която е иноватор на съвременния футбол. Така че кой беше не мога да не бъда доволен. Кой беше твоя връх? Може ли да се каже, че имаше връх в твоята кариера? Връха беше 94-та година, при всички положения, макар че малко рано дойде. След това имах малки върхове, печелих купата на Германия, играх финал за УЕФА с Челси. На купата печелил съм Интер Тото 2-3 пъти. Да. Имал съм успехи, които като акции. Нали? Печелиш, губиш, печелиш, губиш. И накрая е най-важното да завършиш горе. Така е. Как успял да спечелиш толкова фенове в Германия? Аз лично съм живял 2 години в Германия. Говори се, че хората там са по-студени, по-особняци. Те обаче те обичат. Аз лично видях, благодаря ти още веднъж, когато бях на стаж в Right to Play в Мюнхен, ти ми изпрати твоя фанелка. Ние я предоставихме на благотворителен търк и там имаше подписи от спечеленото световно първенство на Германия, от всички играчи. Имаше на още какви ли не звезди. Хората идваха и казваха, виж Бълъков, Бълъков, Бълъков. И мен това ме направи изключително горд. Как успя да го постигнеш? Разбира се, заедно с твоите съотборници Фреди, Боби, Джован и Елбер. Значи това на първо място е, разбира се, успеха и играта ми, която явно е харесала на почитателите на футбола. Но трябва да кажа, че човек трябва да бъде, да се интегрира в обществото, в което работи и живее. Аз нямам проблеми където да отида да комуницирам с хората по такъв начин да ме приемат бързо и да ме разберат какъв човек съм. Може би и това ми е помогнало, за да имам толкова много почитатели. Гранове като Байерн Мюнхен са имали интерес към теб. Може ли да се каже, че в един момент от кариерата ти все пак си могъл да стигнеш до по-високо? Преди малко каза, Христо Свичков е играл в Барселона. Можеш ли Красимир Бълъков да играе в Барселона, в Байерн Мюнхен? И има ли нещо, за което съжаляваш поне капчица по време на твоята кариера? Не играх в Барселона с Ицо, защото бях на косъм от подписване на договор с Барселона. Какво се случи тогава? Просто нали, тая неустойка, която трябваше да се плати, беше неустойката, която трябваше да се плати на Спортинг. И това отказа Барселона и взимаха Хаджи. Не знам дали ще се съгласиш, но на мен лично една от любимите думи в българския е за мен е благодаря. На кого в футболно естество ти би казал благодаря и просто на прима виста, на първо четен за кого се сещаш? Значи най-напред трябва да кажа благодаря на семейството си, защото ако не ме бяха подкрепили и не ме бяха търпяли през целите тези години, аз нямаше да мога да стана това, което съм. После благодаря на всички почитатели на футбола, които също ни подкрепиха в тежки и трудни моменти и ни разбираха, когато нещата не вървяха. И не на последно място благодаря на всички мои треньори, които съм минал и съм научил нещо от тях, защото в момента съм в тая треньорска професия, която няма нищо общо с футболната професия. Много по-комплицирана, много по-тежка, по-трудна. Но за това, което съм научил от тях, им благодаря също. Има ли някой от тях, с когото до ден днешен се чуваш и се стараеш да му засвидетелстваш признанието, което имаш и разбира се, все още да попиваш съвети от някой? Иначе ни футболните хора по принцип може да не се чуваме една година, като има нещо, което е необходимо да споделим или да си помогнем.
мога да се обадя на всеки. Мога да се обадя на Карлош Кирош, мога да се обадя на, Феликс Магът. Феликс Магът, мога да се обадя на Ралф Радник, мога да се обадя на Фреди Бобич, мога да се обадя на Клоп, ако трябва, никакъв проблем. Съвсем скоро пуснах епизод в канала, в който разказах историята на сър Боби Робсън. Какви са спомените ти пък за тази легенда? Значи, това е един невероятен човек. Не случайно всички казват за него, че е джентълмен. Аз съм срещал много треньори в живота си. Освен треньорското му знание, нали, говорим за човека Боби Робсън, той беше с невероятна каризма. И невероятен вкус за майтап и така успяваше да влезе с този си характер много добре в целия отбор. Значи аз за първи път виждам треньор, който е освободен за някакъв лош резултат. Футболисти, които 26 футболиста, има футболисти, които не са влизали една минута в матч, плачеха, че той се заминава. Значи те плачеха, че той се заминава. Говори достатъчно. Това говори всичко за него. Последният ми въпрос от от кръга матчът е: кой е най-трудният матч, който си печелил на терена? Онзи или онези, които си спомняш винаги, когато се сетиш за здрава битка, която сте играли, и разбира се, най-голямата победа в живота ти? Те са много. Но ако трябва да отлича нещо, може би мачовете ми с Байерн Мюнхен са ми най-сладки и най-тежки, защото знаем, че до ден днешен Байерн Мюнхен е най-силният и най-така котирания отбор в Германия. Значи има много сладки победи срещу тях, много голови съм вкарал на Олива Кан и разбира се, съм имал загуби тежки от тях, но с този отбор имам този клуб имам невероятни спомени. Имах възможност даже и да играя в Байерн Мюнхен по същата причина, както и при Барселона, не можаха да се случат нещата заради същата причина, нали? Заради договора ми. Но щеше да минеш на техния, от техния лагер? Да, щях да мина. Лошото беше, че преди това продаваха другите двама от магическия триъгълник, Джован Елбер и Фреди Бобич, и тогавашният президент Майер Фофелда, ако беше му продал имение, трябваше да си ходи директно вкъщи. Така че той мисля да му продаде, ми даде такъв договор, че аз можех да играя до 50 години. Ако иска. Не реши да злоупотребяваш все пак? Не. Напротив, на 38 години, когато сметнах, че е необходимо да прескоча вече фазата на футболист и да влезе в треньорската професия, седнах на масата с Штутгарт, разбрахме се, анулирахме договора и подписах нов договор за помощник-треньор в АУБ Штутгарт. И приключи с един фантастичен бенефис, който много хора са гледали. Не ми отговори обаче, коя е най-голямата победа в живота ти? Най-голямата ми победа в живота... Футболна победа? Не. Изобщо. Лична. Няма как да бъде друго. Децата ми. Моя син, Краси Бълъков, и дъщеря ми Глория Бълъкова. Те са най-голямата ми победа в живота и винаги имам и така лека резерва вече към тая тема, защото в по-голямата част от тяхното израстване аз съм вземал доста дейно участие, обаче като физическо присъствие съм бил често навънка, по мачови, нямал съм много време и се надявам, че следващите години, които след футбола, ще имам повече време да обърна и на тях, и на внуците си. Добре, така приключваме кръга матчът, преминаваме към дуспите. Третия кръг в The Game. Последното предизвикателство пред теб са дуспи. Ще ти задам 10 въпроса, на които искам да ми отговаряш максимално бързо, без много да се замислиш. Започваме с първия. Най-трудният съперник, срещу когото си играл? Байерн Мюнхен. А футболист? Кьола. Кой ти беше идол като малък? Кевин Киган, по-късно Марадон. Вратар, който откачаше като му вкарваше голове? Олива Кан.
Футболист, на когото си мушкал много топката между краката? Аз обикновено играя семпло и не си спомням да съм мушкал топката на някой между краката, и така. Добре. Коя е най-голямата ти слабост? Че умея да прощавам всичко. Гол с Христо Стоичков или вечеря с Джован Елбер и Фреди Бович? И двете. Трябва да избираме. Две в едно. Първият път ще вечерям с Христо Стоичков, вторият път ще... Не, гол с Христо Стоичков. Първо ще играя, ще вкарам гол и след това ще на вечеря с Джован и с Фреди. Добре. На същия ден. Българска, португалска или германска музика? Мисля, че все общи българска. А храна? Португалска. Кой е най-хубавият град в България? Велико Търно. Няма как друг отговор да получа. И последен въпрос, защо футболът? Защото това е най-голямата ми любов и тя ще ми остане до края на живота. Краси, благодаря ти искрено, че гостува в The Game. Като за финал да представим трофея, така ще ги наричам подаръците, които моите гости ще носят. И тези подаръци отиват за футболните, моите хора, хората, които следят от много време канала на Футболен мозък. Ти си донесъл една тениска, голф тениска. Значи, това е една голф тениска, която не е лошо и той, който ще я вземе да играе и голф. А, така. Добре. Ако е възможно. С номера ми и с твоите инициали. Инициалите. Уникално. Тази тениска ще бъде и с подписа на Красимир Балъков и ще отиде като giveaway в Instagram страницата на Футболен мозък. Така че всички, които искат да участват и да я спечелят, ще трябва да коментират там, ще видят публикацията. Пропуснахме да отбележим и че заедно с голф тениската, която ти донесе, ще има и една футболна топка с твоя подпис, която също отива за един от моите последователи. След малко я разписваш и отива директно към своя нов притежател. Благодаря ти искрено и ти пожелавам от сърце още много успех и да бъдеш много щастлив, както в професионален, така и в личен план. Благодаря ти, дай Боже всичко да съм на късмет за това, тая нова инициатива от тебе. Аз съм сигурен, че всичко ще бъде така, както ти искаш. Дай Боже. Благодаря. Изключително благодарен съм на София Футбол Лаб, мястото, където се намираме днес, което ни приюти за новата рубрика в канала, която се казва The Game. София Футбол Лаб е футболна лаборатория в столицата, която ще се занимава с индивидуалната подготовка на млади футболни таланти, а и не само. Тук ще можете да усъвършенствате своите умения като футболисти, а и разбира се да се научите на дисциплина, професионализъм, морал и още много качества. Благодаря лично на Евгений Найденов, който ме покани тук. Оставям линк в описанието към страницата на София Футбол Лаб. I'm on 10 again. Okay, alright. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win.